Ей, искам да ти кажа няколко думи, искам да те насърча и искам да те издигна. Няма значение какво си направил, няма значение каква каша се е забъркал, няма значение през какво минаваш, няма значение какво си направил. Бог може да ти помогне, Бог може да те изкара от състоянието, което ти си намираш. Искам да насърча с един стих. Запомни го и си го запамети. В Езекил 36 глава 26 стих казва: и ще ви дам ново сърце и нов дух ще вложа в теб. И ще отстраня вашето каменно сърце и ще ви дам сърце от плът. И ще вложа в теб свой дух и ще направя да постъпвате според моите заповеди и ще спазвате изпълняването на моите наредби, на моите неща, които говори Бог. Затова не се тревожи, а вярвай на това, което пише Словото. Запомни си го. Езекил 36, 26 стих. Това ще те промени. Вярвай на този стих. Моли се на Господа, моли се на Исус и ще видиш нещата как почва да се променят в твоя живот. Не се страхувай какво си направил. Не се страхувай преди 1 минута или преди 5 минути и преди няколко седмици. Не живей в миналото, живей в бъдещето. Амин. Бог е с тебе. Бъди благословен.